5 най-лесни начина, по които да станеш известен в България. 1. Прави се на чужденец, който живее тук. Поради някаква причина на нас не е много важно и много интересно какво чужденците мислят за нас. Нищо, че вече най-вероятно знаем, ама все още работи. Номер 2. Това за мен е златният начин, защото точно като златото се е доказал през годините. Именно участвай в реалите предаване. Да, после винаги всички ще те помнят за глупостите, които си казал и направил, но ще станеш известен. Нали това е идеята? Номер 3. Прави видеа топ 10. Няма значение за какво е. Топ 10 лимузини, топ 10 хлебарки, топ 10 молекули. Топ 10 все още работи. Скучен, но работещ начин. Номер 4. Това ми е любимия начин на мен. Ако си жена, учи другите жени как да имат успешна връзка, как да си хванат мъж. Нищо, че ти самата си с 3 провалени брака, с съмнителен настоящ брак, 15 връзки неуспешни преди това и 70 партньора за по една вечер, които дори не помниш. Ако си мъж, учи другите мъже как да са финансово успешни. Учи ги на имоти, на инвестиции, на пари, как да са богати. Нищо, че ти самия не знаеш как се изкарват пари с изключение на social media контент и тем подобни щуротии. И номер 5. Най-лесният начин, но е само за определена група от нашето общество и това са младите и добре изглеждащи момичета. Просто танцуваш на фона на някаква чалга песен, която сега е популярна и ти си човека. Да, не гарантирам дългосрочен успех, но ви казвам нещата, които работят. Успех!